Европейската комисия препоръча започването на преговори за членство с Украйна, след като страната изпълни и последните условия. С тази тема ще се занимаваме през следващите минути. Всички тези условия се отнасят за борбата с корупцията, приемането на закон за лобизма и засилване на гаранциите за националните малцинства. Брюксел отправи препоръка за започване на преговори с Молдова и Босна и Херцеговина при същите условия. Грузия пък ще получи статут на кандидат за членство. Лидерите от Европейския съюз трябва да решат дали да приемат препоръките на комисията на срещата си през декември. Украйна е изпълнила над 90% от необходимите стъпки, които посочихме в доклада си миналата година. Постигнат е напредък по конституционната реформа, по избора на Висш съдебен съвет, по програмата за борба с корупцията, по борбата с прането на пари. Взети са важни мерки за ограничаване на влиянието на олигарсите върху обществения живот и е приет нов закон за медиите. И така, по темата мой гост е господин Владимир Кисьов, който е главен преговарящ за членството на България в Европейския съюз. Здравейте, господин Кисьов. Добър ден. Радвам се да ви видя. Каква е тази новина, която идва от Европа в момента за това да започне преговори за присъединяване на Украйна и Молдова? Това да направи съвета на Европейския съюз при конкретни условия, които изброихме в информацията по-рано. Това иска доста дълъг коментар, но... По принцип новината е добра за това, защото тя дава допълнителни гаранции за по-голяма сигурност и стабилност в Европа и в Европейския съюз. Разбира се, трябва да отчетем и че прекалено много се увеличава листата на чакащите и въпросите за разрешаване от Европейския съвет и от Европейската комисия. Виждаме веднага реакцията на албанския президент, че за да се ускори членство на Албания, може би трябва да започне война в Албания ли, за да... Така че ще има и тези коментари. Това ще... Понеже не... То ще има страни, които ще бъдат засегнати, че за Украйна и Молдова може да се ускори процеса, за другите обаче не се ускорява. Не и какво се ускорява, трябва сега война ли напротив, да се случи? Са в листа на чакащите тези страни. Особено за сигурността на Балканите, там където са пък и центровете на хибридната война срещу Европейския съюз и срещу разширяването на Европейския съюз, тази война хибридна ще се засили. Трябва да се вземат и съответните мерки. Трябва да стабилността на Балканите не е решена все още. Нито Албания се вижда кога ще стане пълноправен член, нито пък за Македония също. Да не говорим за Сърбия, която е една от най-важните страни. Виждаме, че в доклада за Сърбия също има препоръки за нейното отношение към Русия и към поведението и че не застава зад позициите на Европейския съюз. Неща, които ще дадат отражение и за увеличаване на евроскептицизма сред населението. Казахте, листата на чакащите става много дълга и в този смисъл искам да ви попитам, може ли колко да се съкрати един процес по присъединяване на една държава в Европейския съюз, за присъединяване в Европейския съюз? Виждаме от изказването и на Урзула фон дер Лайен, че... 90% от критериите Украйна е изпълнила и от препоръките, но това въпреки всичко са политически решения и политически изказвания. Тази оценка за изпълняване на всичките критерии е много тежко да бъде дадена. Ние сме го видяли в... Сами сме го изпитали и на гърба си. Нашия процес колко време продължи, припомнете? Еми, продължи от... Започнахме с асоциирането от 1992 година до 2007 до членството са 15 години. Така че неща, които... Ако така се удължава процеса, той няма да може да даде и ясно бързо решение за проблемите Европа. И пак ви връщам на съкратения процес. Може ли той да е в рамките на 2-3 години? При 90% изпълнени критерии, както казвам. Не може в рамките на 2-3 години, ако се водят преговорите така, както и водихме ние, не по-малко 4-5 години е едно водене на преговори при изпълнение на всички критерии, при изпълняване на поетите ангажименти, защото когато тя казва, те са изпълнили критерии, те са поели ангажименти,
които трябва да изпълняват по време на този процес. Силно ме тревожи и нерешаването проблема с България, който за Шенген, което насажда допълнително евроскептицизъм и дава храна на работещите на фронтоваците в кибервойната да говорят против и да насаждат допълнително евроскептицизъм. Нещо, което не се нуждае никоя европейска държава в момента с оглед сигурността и оглед конфликтите, които съществуват. Ние знаем кои са държавите, които ни дават червена светлина за Шенген и все още не ни позволяват да влезем в шенгенското пространство. Има ли обаче, съществува ли и другата страна на монетата, където ние някъде бъркаме в подхода си да влезем в шенгенското пространство? През последните дни коментирахме тази тема с различни гости и една от прогнозите е, че до края на годината няма да влезем в Шенген и трябва да се преосмисли подхода ни за следващата година, поне по въздушното ни пространство да преминем крачката и да я направим. Аз мисля, че още тази година... Тоест поетапно да влезем в Шенген. Аз мисля, че още тази година ще бъде направена тази крачка с поетапното, защото вече ножа опира до кокала и в поведението на част от страните от Европейския съюз спрямо България. Аз говоря основно за икономическите загуби, защото поетапното преминаване и освобождаване на въздушните граници почти нищо не означава. Ще пътуваме ние граждани. Нас проблем са ние с сухопътните граници, където бизнес и икономически щети с десетки милиони и стотици милиони евро. Неща, които или някой трябва да ги компенсира, не може да има различно поведение спрямо държавите. Какво в същия момент казваме на останалите страни, дето ще започнат преговори, че може така да си останат, да си преговарят години наред и да не се решават проблемите съгласно поетите ангажименти. Защото договора за присъединяване пише, че има поети ангажименти, в това число за България и Румъния. Първоначално на 7-ми, т.е. преди ден, Румъния допусна отделянето от България за присъединяване към Шенген. И после се поправи. И после, Клаус Йоханис каза, най-добрият вариант е Румъния и България да влязат заедно в Шенген. Какви бяха тези политически изявления? Политическите изявления винаги... Някой обърка ли се или умишлено се пусна сюжетната линия, в която Румъния се отделя от България? Имайте предвид, че политиците не винаги са най-точните в изказа си. Те налучкват без да са се ориентирали предварително, че такова разделение на България и Румъния в момента е почти невъзможно. И второ, че това би струвало за Румъния двойно повече и като усилия и като средства, за да бъдат отделени двете страни. Няма да допринесе за абсолютно нищо и затова един ден след това той се коригира. Премиерът Денков реагира, между другото, на първоначалните думи за това Румъния да се отдели от България и каза, тази оценка е само за вътрешна употреба в Румъния. Няма никакви индикации, че България и Румъния вървят по различни писти. Ние имаме изпълнение на нашите ангажименти по върховенството на закона. Трябва да вървим заедно, защото трябва да решаваме общите си проблеми с Румъния и няма никаква причина да се обсъжда такова разделяне. Категоричен беше Денков. И в случая е прав. Защото не е изпълнение, ние имаме преизпълнение от години вече на критериите за Шенген, които са само. Имало ли е ситуация, в които няколко държави вървят заедно в една писта, в един момент обаче пистата се разделя на две и едната държава продължава успешно, другата обаче остава на пистата да пътува още? Имаше и с нас го имаше този пример. Когато преговаряхме за визите, ние влезахме безвизовия режим, влезна 6 месеца преди този на Румъния, т.е. бяхме разделени за 6 месеца, така че има такива прецеденти. И същия прецедент беше, когато ставаше въпрос и нашето отложено влизане за 2007 година от 2004-та, така че има такива прецеденти. Не е нещо, което... Не е нещо, което, но в случая обикновено, когато са само две страни, се избягва такова. Добре, и да завършим с вашата прогноза, защото да, решението предстои в рамките на тази година, поредното такова. Каква е прогнозата? Ви казвате, че още тази година ще влезем поетапно в контекста на въздушното ни пространство, така, за купът на така граница, считам, обаче ще изчакам. И аз, моето лично мнение, това е едно, ще употреба за втори път, то е израз, езуитско решение, защото не решава икономическите проблеми, решава
само чисто популистски, частично решенията за пътуващите с въздушен транспорт и с морски транспорт, нещо, което е минимално. Има ли нещо, заради което да си вземат бележка нашите дипломати, хората, които водят разговорите и се опитват да дадат конкретни при това аргументи, че България вече е изпълнила ангажиментите си и може да получи зелената светлина? Има ли някъде критика от ваша страна, като човек, който е бил част от преговори на такова ниво? Аз на няколко пъти давам тези препоръки, в това число и в Нова Нюз преди известно време. Трябваше да се използват в тези държави хора, които лобират за България и които са имали много точно отношение. Един от примерите е Бенито Фереро Валднер, която е носител на орден Стара планина и почетен гражданин на София. Неща, които тя ги е заслужила в подкрепата ни за отпадане на визите и за, ако си спомнята, за либийските сестри. Използвал ли е някой тази жена? Ловирал ли е с нея? Говорил ли е с нея? Тя е член на Европейската народна партия. Възможно е да окаже същото подкрепа, която оказа в 2000-та година. Тогава. Да. Тя беше човека, който... Тоест да използваме повече лостове, образно казано, които да бъдат в подкрепа на България, а не сами да убеждаваме и да... Ние и това да правим, но да търсим трябва да търсим и сред тези хора, защото има нормални хора. Виждате, че част от политиците в Европа застават категорично зад нас, за това, защото не може да има такова деление. И техния бизнес губи с стотици милиони. Не може заради едни избори. Да, това е препълни камъка, между другото. Да минат изборите, защото и сега на практика не могат да го хубаво да има, те ще дойдат нови избори. Така е. Ще дойдат там, ще дойдат в друга държава, ще дойдат в България. Така е. Въобще е тежка работа. Благодаря ви, господин Кисов, за това гостуване. Уважаеми зрители, отиваме към една реклама. Преди секунди видяхте и на екраните си кадър от кулоарите на парламента. Там вече пред камерата ни очаква Коста Стоянов от Възраждане. Така че след рекламите започваме с политическите разговори.